Здравейте, деца! Добър ден, господине! Добро, да. Деца, ние днес ще учиме езика ни и ще учиме думичката Пеперуда. Така. Иванчо, стани. Иванчо, научи ли си? Иванчо, тебе питам. Не, господине. Кой път е това да си научи? Ама, господине... Иванчо, утре ще искам с майка ти и бащата. Добре, продължавам. Иванчо, кажи ми Пеперуда, моето момченце. Пеперуда. Иванчо, моля се, бе, кажи ми Пеперуда. Пеперуда. Иванчо, ще те закарам при директора. Иванчо. Пеперуда. Иванчо. Пеперуда. Тръгвай, му. Тръгвай. Да. Влизай. Да. Здравейте, господине. Да, кажи. Иванчо не иска да казва Пеперуда. Не знам защо. Иванчо, кажи Пеперуда. Пеперуда. Иванчо, моите момче, кажи Пеперуда. Пеперуда. Иванчо, момче, кажи Пеперуда. Пеперуда. Иванчо, моето момче, кажи Пеперуда, бе. А федерацията са федерации. Вие не знаете ли аз, че не мога да казвам Пеперуда? Не дръжа. Абе ти как можеш така Не, аз ще се обадя на бащата, не. Не, няма да стане така, Иванчо, не. Здравейте, господине.